Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Константин Георгиев се интересува от това какво представлява наградата на DHL за най-бързия пит-стоп, получат ли нещо механиците или целият отбор от това импровизирано състезание, от този импровизиран шампионат. Да, наистина, в всяка една надпревара от Формула 1 последните години има класация за най-бързо проведения пит-стоп от страна на отборите. Събират се точки. Те се разпределят по същия начин, по който се разпределят точките и в самите състезания. Най-бързият екип, най-бързата смяна получава 25 точки, 18, 15 и така нататък. Миналата година шампиони бяха Мерцедес. Тази година мисля, че Red Bull вървят пред всички останали, като измерването на времето при смяната на гумите се прави по хронологичния начин, по системата, която изобщо се прави замерването от страна на FIA. Примерно в последното състезание за Гран Прix на Великобритания, пак най-бързите смени на гумите направиха в Red Bull при Дани Рикардо 2 секунди 26 стотни, при Макс Верстапен 2.29, в Австрия пак Дани Рикардо беше най-бърз от всички 2 секунди и 18, а Шарл Люклер беше втори 2.30. Интересно е това състезание. DHL по един особен начин търсят да изявят отново своето присъствие в Формула 1, да наградят отборите, като няма, доколкото ми е известно, някаква специфика в тази награда, освен чисто моралния приз, който получава отбора, купа. Но дали вътре в самите екипи има някакви допълнителни бонуси, това честно казано не знам. Иначе резултатите, които виждаме в момента, са едни от най-добрите в историята, но тъй като гумите станаха по-големи, знаете, имаше промени в конструкцията им, в размерите им в последните години, реално остават като най-добри в историята. Постиженията от 2013 и 2016 година, 1,92 стотни от секундата, които са на отборите на Red Bull 2013 година с Марко Ебър, и 2016 година в Баку, Уилямс с Фелипе Маса. Така че това е резултата под 2 секунди смяна на 4-те гуми в исторически план. В момента около 2.20 приблизително е добрата смяна в формулата. И интересно е това, по същия начин, по който Пирели подаряват един допълнителен приз, малка гума, с която се правят изследванията в аерогинамичния тунел, подобна на нея, разбира се, на най-бързия в квалификацията, DHL пък награждават отбора с най-бързия стоп. Това е така в най-общи линии информацията относно това състезание в формулата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.